Това е втора година, в която UniCredit Булбанк, като водеща банка в страната, заедно съвместно с подкрепата на Job Tiger, организира конкурса Моята банка на годината. Идеята е да направим съревнование, насочено към младите хора, които имат възможност да организират клубове по интереси, използвайки електронната платформа Кошер, и да работят по предварително зададени наши теми, свързани с това как ще изглежда банката в бъдеще. Изключително сме доволни от резултата, който постигаме във втората година. Докато миналата година имахме само 3 отбора, които участваха, от тях 2 стигнаха до финала. Тази година имаме цели 8 финалисти. Идеите, които ни представиха, са много добре развити, много иновативни, приложими и според нас биха имали сериозен ефект в бъдеще за подобрение на услугите, които банката предлага на клиентите си като цяло и в специфика на младите хора. Радваме се на участието. Наградихме първия отбор с устройства Kindle, с които да могат да четат и да проучват все повече темите за бъдещето на банките. Тъй като решението на журито беше много трудно, в крайна сметка се наложи да дадем и втора поощрителна награда. Наистина сме много доволни от резултата. Дадаха ни много идеи и много хляб за размисъл относно това какво може да направим, за да се подобрим в бъдеще.